Здравейте, аз съм Шарохекс, мене Бампой, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играме Extreme Rallying състезание, което офроуд ли беше и аз не знам. Мисля, че офроуд. Не погледнах, но все та не е офроуд, добре. Аз изимам сенторното. И аз така. Много от вас хора ме питахте кога ще игра с новата кола, но аз ви казах, че е като си я тунинговам, така че изчакайте, не бързите, искам да събера повече пари, ще направя клип за това, така че не се тревожете. Ще пробваме новата кола. А и от предишния клип много хора не разбраха, смисъл някои се объркаха, защото ти коментираш, а пък всъщност гледат, че аз карам. В смисъл това в стария канал, сещаш се? Нали аз там качвам клипове. Да. Добре, се тая газ. На пърсаме. Леле, човек! Това не може да се кара, бе! То е отврат! Някой ме бутна. То е отврат за каране това! О, боже! Някой Стига де, бак. Аз карам с едно ски! Ама... Точно като ски! То това поднася като лудо. Моето Зентуро не може да набере, бе, човек. Мале, това му е макс спида сигурно. Моето както си набира, така и някъде ще излетиме след малко. Ми се струва. Не знам, аз съм на първо място обаче. И съм на пети чекпоинт. Леле! Занасяме се, хора! Мале, челно. Този черен път е ужасен за това. Добре, на пътя сме вече. Поне аз де. Ти си на трето място, добре. Един лефтна, старахме 5. Мале, тука как някой може да се прецака мазно. Уоу, то ме настига! Той ще ме затмине даже. Лоло. Пичне дей! Пичне дей! Край, той ме затмина. Лоло. Крадеца. Сори, мен. Не беше нарочно. Аз съм на 12 чекпоинт. Леле, човек, ти на тука да знаеш какво е гадно. Това се наистина много екстремен офроуд. Рали, се там. Аз не гледам толкова да бързам, защото като бързам ми става по-зле. Аз гледам да карам максимално бързо. Еми, ти с това Зенторно нормално. О, не, мале, как ще да се хвърля от тука? Тука някой ще се хвърли обаче, сигурен съм. Внимавай там. Знам. Добре, на пътя съм. 19 чекпоинт. Мама мия! Сериозно ли? Сега на надолу. Чайте, че тук много гамно се спира. Аз не знам, моите спирачки май не са най-хубавите. Нещо не спират като хората. Опа! Айде, защото давам много газ този пич. Състоянието е готино, ама не е за такива коли в никакъв случай. Това е отврат. За спортни коли. Не! Маля, аз тук правя танци. Аз не дам никаква газ, човек. Ако знаеш колко бавно карам. И затова съм на първо място, защото внимавам. Нито веднъж не съм се обърнал или нещо подобно. А тук сега на пътя, дай. Късам. 6 чекпоинта за мене. Аз съм за този другия. Аз съм си май категорично. Би трябвало на първо място да съм без никакви проблеми. Тук само накрая да не се изложа нещо, че това е най-гадното.
Два чекпоинта! Още един лев на старък на 4. Аз на трета позиция ще съм. Тука вече пълна газ и айде, пред финиша съм. Ох, чайте, че счупих уради. И финиш лайн, бичес! Аз от началото много лошо фейлнах и нямам шанс за втора позиция. А и ти нямаш тюнинговано, така че това много ти пречи. Не бе, ако не бях така фейлнах, ще съм по-напред. Добре хора, започваме с второто състезание, което се казва Los Santos Extreme Jumps. Дълго е 3 мили, пък ще видиме. Така. Има ли скокчета или? Пише, че има Extreme Jumps, пък не знам. Не, защото не сте слушали за това. Аз изех зенторното, така че... Дали ще направим 186-та победа? Сега ще видиме. То само двама сте. Ти с белия ли ядър си? А? Ти ли си с белия ядър? Не, аз съм с жълтия. А, ти си зад мен явно. Аз съм пред теб. Ти с червеното зенторно. Не взех буста, бат. Ужас. Добре, обаче един пич отзад ме побутна и малко ме изстреля напред. Леле, завой! Мале! Леле, пичове! Мале! Не бе, този какво прави? Този нарочно ли ме бута? Това не мога да разбера аз. Мамо! Тук има джъмп! Не! Някой ме бутна много злобно. Леле! Мене при малко нарочно ме бутнаха, не знам защо. Yes! Паднах точно, айде да ви я яд. Кой е зад мене? Монстъра. Мале, аз какво правя? Ужас. Така. Аз мислех, че не е на сградата. Добре, точно. Не знам, но остават още 20 чекпоинта за мене. Още един джъмп. Тука джъмповете са един след друг. Аз съм вече на трета позиция. Аз се прецаках. Мале, как падна върху мене? Не, това беше брутално. Оф, как ме прецакаха, човек. Не, в стълба, добре. Монстър, как скача толкова, бе? Аз прецаках, че взех този ядър. Много бавно пада. Да. Този още по-големи джъмпове. Тук са екстремни такива някакви мънички. Чекпоинта. Леле, факт. Добре, аз тотален фейл. Това състезание. Този клип направо е пълен фейл за мен. Не, фак! Добре, защото така ми завива, бе. Абе, ужас. Нямам идея, но аз да прецаках. Няма съм на първо място. Монстър ме изпревари тук. Аз няма да финиширам сигурно, ти на първо място няма си. Аз няма да финиширам сигурно. Фак! Не! То тези скокчета само те прецакват. Фак! Нищо не правят. Да, знам. Тук що това ме преба. Не бе, мале, къде са славани тия? Няма никакви прегради, нищо. Отврат. Аз как се прецаках? За мен остават още 6 чекпоинта. Оставе! Нещо на мен играта започва с едно да лагва. Та фак. Ужас. Стига бе. Колко още? 2 чекпоинта, край. Айде, второ място за мене. Найс.
Аз съм на пета позиция. Финиш лайн! Ох, на коса. Къде си бе? Я да те видя. Чакай, с един приятел ще ти правя драк рейс. Пази се, бе, пич. Чакай. Давайте де! Да, О май га! Ви сте ненормални. Финиш е пред вас. да, знам. Това е как. И четвърто място. Аре бе, ужас. Ужас. Еми хора, това ще бъде всичко този ден. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, взете ви коментар и се абонирайте за нашия канал, за да не сте всеки ден. Боричак с наш, те си ме следващия клип. Чао!